Ай, на другото. Ай. Виж, е тази гъстота трябва да е рядко, разбираш? Рядичко. Малко е солено, може да добавиш вода от чешмата в топла от бойлера. Солено ли? Не, малко съм пресолила, даже слагам сол. Що слагаш сол? Не знаеш, че е вредна за животните, бе? Да, малко съм прикалила с солта.